كنت من جهتي أصلاً طبيعي شرا إدنس كسس مني Денислав. Снимаме от моя канал. Здрасти хора! Здравейте хора! Пичове! Покажи се. Здрасти. О, да, пом. Ей, днес ще снимаме на FIFA 18. Защо ти стрива така телефона, подолите? Не знам. Покажи FIFA 18, че играем кариера. Днеска сме от дома и... Да, днеска сме от тях. И играем FIFA. И си правим кариера в 18. Ето го PlayStation-а. Той е моят телефон. И ето той нещо разбутва тук. Опа! В полуфинала е също. Интер. Мава. Кариера го сложа сега. Фракция. Ело, дай го тук. Ена. Опа, извинете малко, така ще направим. Да стримам аз. Я, Ники. И той и Никола вика, че се стрима. Чай малко да доближим сякаш камерата и ти. Да виждат и хора, пичове, пичаги, майни, танквисти. Къде да го сложим, Веники? Някъде и тук трябва да измислим нещо да го сложим. Не знам къде. Ей, тук виж. Добре, обедни го на комбата. Не знам дали ще виждат хората, пичове. Те няма да виждат. Дай телефона, бе. Те няма да виждат. О, ти ако си мислиш, че виждат. Те виждат само празнота, ако не знаеш. Давай, пуште. Не, изобщо. Еми как? Се вижда. Айде, бе, шефче, кайде го напред. Не знам, бе, брат. Кой питаш мене? Тук и у вас. Бач, що ти толкова доблезено? Що те си го доближи, бе? Иване, виж мене, виж колко съм близо до тебе. Мене, бе, защото го доближих малко. Тон, тон, тон. Те сега стримам. Ми той каза и той ще стрима. Така че аз този клип ще го спирам. Извинете хора за тези гадни неща. Да, бе, ти го... Аз го устрях направо, де. Ей, Ники, митни на пичовите майните и другите хора с средния пол. И довиждане хора. Това беше за този гаден клип. Камера, виж колко по-добре повзе. Ми, какво направя? Скапам телефона ма. Извинете, че това е на гаден телефон. Да, много се извинявам. И чао-чао, митни на средния ти пол, ведеца.